Здравейте, аз се казвам Виргиния Захариева, психотерапевт съм, пиша книги, преподавам в Института по психотелесна психотерапия, в борда съм на този институт и последните 10 години при мен идва много опит чрез моите клиенти. Аз разбирам чрез тях много за проблемите на обществото ни като цяло. Това, което ми прави впечатление е, че бихме могли да си спестим много нерви, неприятности, неприятни ситуации, ако работим върху себе си като индивиди, върху будността си като индивиди, защото това, което ни се случва, е това, което е живота. Важното е как минаваме. Дали когато паднем, можем да станем. Дали когато се разболеем, можем да потърсим дълбоките причини на това. Може ли сме да предотвратим това? В моя кабинет идват хора, които имат проблеми с собствената си агресия, с това, че не им върви в живота, не знаят какво да правят с децата си. Този опит ни наведе на мисълта, че може би трябва да поработим с по-широк кръг хора, да им помогнем да не стигат до нашите кабинети. И това така предизвика темите на това училище по будност. Лекциите, които аз мисля, че се налагат спешно от моя страна да бъдат изнесени, това е как разговаряме с децата си. Как се справяме с собствената си агресия и с агресията на нашите деца. Виждате какво става в момента в нашето общество и как това не е отработено, ако щете, в нашия национален характер. Много задържаме и изведнъж тази агресия излиза и тя абсолютно не е контролируема. Крайно време е да започнем да се запознаваме с това, което е в нас, за да можем да го контролираме и да живеем по-добре. Така че една от лекциите може би ще се казва как разговаряме с децата си, работа с агресията. Превръщането и в креативна сила, в позитивна сила и веселата агресия, защото има и такава. Другата тема, върху която искам да работя, това е темата за нашите деца, които отиват да учат в чужбина. Това е нещо вече като мода, почти като истерия. Голяма част от нашите деца след завършването на гимназия отиват да учат чужбина и това носи след себе си много проблеми, тъй като се оказва, че нито те, нито родителите са подготвени за това, което се случва. Тази тема има материален, психологически, здравословен аспект. Няма да крия, че много често при мен идват деца, които направо са полудели от тази ситуация, както и техните родители. Затова ми се струва, че това е една много важна тема, по която нашето училище, което се явява алтернативно на образованието в училището, може да внесе някаква светлина и да подготви тези, които им предстои да минават през това. И нататък още други теми. Това ще бъдат едни разговори. Да речем, лектора ще изнася някаква кратка лекция, но това, което ни интересува е да направим съпричастни тези, които са дошли в залата, да използваме техния опит и тяхната истина и заедно да намерим алтернатива на това живеене, което не ни харесва, примерно. Така че това ще е цикъл от лекции, те ще зависят и от вашия избор. Добре е на сайта на ActaStyle да изпращате вашите въпроси и предложения за такива лекции, а ние ще направим най-доброто, за да отговорим по възможност на вашите запитвания. Не се изживяваме като ментори, ни като някакви всезнайковци, които могат да отговорят на абсолютно всички въпроси, самите ние ги търсим. Затова смятам, че има определени теми и тези, до които ние сме достигнали с нашия опит и знания, но главно истината ще бъде търсена и намирана чрез вас, чрез вашето присъствие в тези упражнения по будност. Нашето намерение е да се упражняваме заедно в това да бъдем будни и да посрещаме всичко това, което живота ни предлага. Благодарение на нашия спонсор ActaStyle, тези лекции ще бъдат безплатни.
те също са съобразени с тази потребност на хората да имат повече знание за себе си, за да бъдат по-осъзнати. Ясно е, че не всички могат да си позволят да плащат за терапия и това наше начинание иска да даде шанс на тези, които искат да знаят и да намерят отговори на въпросите, които ги вълнуват, или поне да започнат на някъде, да имат някаква посока, която да стартира от тези упражнения по будност.